Едно, давай. Какво става, хора? Алекс, пази са. Хора! Дай, става. Чакай, пази са. Хора, гледайте. Брат! Дай. Так, гледай ти мене. Празна! Давай, дай то. Дай. Дръпнете са. Чакай, може ли ще Чакай, дръпнете са първо. Може ли да пробвам? Так мръсна се. Чакай малко. Дръпнете са всички. Бързо дръпнете всички. Дръпни се, ще ударя. Всички се пази от мене.